Това ден продължава. Отправихме покани, уважаеми зрители, за политически разговори от кулоарите, както всеки ден, и към мнозинството като формация, и към опозицията. От опозицията отказаха участие. Мартин Димитров обаче в момента е на пряката ни линия от кулоарите на парламента, депутат от Продължаваме промяната, Демократична България. Поканихме конкретно него и по отношение на законопроекта, който депутатите днес ще гласуват, за това какво ще се случи с статута на БНБ след приемане на еврото. Здравейте, господин Димитров. Здравейте. Какво се случва с законопроекта? Започнаха ли всъщност същинските дискусии и кога очаквате ли днес да се финализира гласуването? Същинската дискусия, вероятно я чувате като звук в момента. Да, днес трябва да мине законопроекта за БНБ на второ четене, което е подготовката на банката за еврозоната. Няма конкретна дата на влизане в този законопроект. Това е принципен въпрос. Българска народна банка да създаде всички необходими предпоставки, България да бъде подготвена да се присъедини към еврозоната. Готови ли сте ви от мнозинството да приемете и да подкрепите предложения от опозицията? Имам нещо конкретно предвид. Предложения, например, от страна на Възраждане, които искат управителят на БНБ да бъде изслушван от Народното събрание 4 пъти годишно. Иначе казано, да се засили отчетността на БНБ по отношение на паричната и надзорната политика на евросистемата, Европейската централна банка. Готови сме да изслушваме и да приемем всяко разумно предложение, независимо кой го предлага в Народното събрание. Разумно ли е това предложение? Ще кажа веднага, че не е, защото като кажеш 4 пъти, ти ограничаваш на практика възможността за изслушване на управителя на БНБ. Може да се наложи да го изслушаш 10 пъти една година, 6 пъти следващата, 7 пъти последващата. Тоест ти предварително не можеш да знаеш какво ще се случи, каква ще бъде необходимостта, кога трябва да го поканиш. В момента режимът е такъв, че бюджетната комисия, Народното събрание може да покани във всеки един момент управителя, въобще управителния съвет на БНБ, да им зададе въпроси. Защо да го ограничаваме до 4 пъти? Това са, вижте, Възраждане често правят предложения, за да имат някакви предложения, за да твърдят, че нещо предлагат, нещо правят. Така че в случая няма никакъв смисъл от това, което е сложено на масата, и затова не го подкрепям. Другото им предложение е да се забрани прехвърлянето на златните резерви на БНБ или на части от тях на Европейската централна банка. Това са, вижте, националистите по принцип в България, като почнете от Атака и стигнете до Възраждане, това са леви националисти, които имат и техните леви идеи стигат и по-далече и така нататък. Те имат особено отношение към златото. И винаги твърдят, че трябва да има някакъв голям протекционизъм. Този протекционизъм го има така или иначе. Тоест механизма да се прехвърля злато към ЕЦБ, такова нещо не е поставено, вероятно няма да бъде поставено, няма такъв проблем. Тоест те обичат, измислят си някаква тема, която не съществува като тая. Измислят си я и го предлагат в законопроекта с идеята да оставя впечатлението, особено сред хората, които не са много просветени и вътре в материята, че нещо правят. Това е цялата работа. Казах ви, такъв казус няма, такъв въпрос няма, такава тема няма. А защо поставят тогава от Възраждане? Какво е вашето обяснение? Да вземете да ги питате. Ще ги питаме, разбира се, да, но според вас вашето обяснение? Опитват се да твърдят, че пазят нещо, което няма нужда да се пази. Така да а нещо всъщност ще прехвърляме ли като активи към Европейската централна банка? И това да изясним. Веднага ви обяснявам. Да. Принципът е, че всяка страна, която влиза в еврозоната, става съакционер, т.е. внася част от капитала на общността. Това ще бъде една не толкова голяма сума в активи, която ще бъде малка част от валутните резерви в момента на България. А това ще даде и правото България да участва във всяко едно решение за развитие на еврозоната от тук нататък. И още нещо по отношение на самия статут на банката. На практика, след като приемаме еврото, нашата централна банка става Европейската централна банка. Какви ще са функциите и правомощията на Българската народна банка? Защото се получава едно своеобразно изземане на правомощията, логично, след като си сменяме валутата. Така, понеже много дълго време отделихме на Възраждане техните безсмислени предложения, това е хубав въпрос. Ние още с валутния борд, България на практика е в еврозоната. Тоест ние сме поели тежестта, така да си го представят вашите зрители,
още с въвеждането на валутния борд, което, не ме разбирайте погрешно, е една от най-добрите, може би най-добрата реформа, правена някога в България. Тоест, ние сме приели на практика еврото и поне голяма част от изискванията със самото влизане в валутния борд. Така че, когато стигнем до еврозоната, страните във валутен борд, като България, Естония, Литва, а и Латвия, която имаше валутен курс, всички се насочиха към еврозоната след влизането в Европейския съюз. България остана последна. И страните с валутен борд възприеха по много лесен начин и много положителен начин еврото след това. Тези, които давам за пример. И няма да чуете от критиците на еврото да говорят за другите страни с валутен борд в Европа и какво те са направили. Да, те възприеха еврото. Инфлацията заради това беше минимална, от порядъка на 3 промила. Това е 3 на 1000 е 3 промила, което е смешно и много, много нисък процент. И възприемането на еврото от страна на страните с валутен борд беше изключително успешно. В този смисъл БНБ с влизането на България живот и здраве в еврозоната, да успеем от 1 януари 25-та. Това ще бъде огромен успех за България. И както в момента се оценява валутния борд като една от най-успешните реформи, моята прогноза е, че Шенген и еврозоната ще бъдат след години обяснявани като едни от най-важните развитие реформи за България, които са допринесли за растежа. Аз очаквам успешното влизане в Шенген и еврозоната първите 5 години да има особено силно влияние върху растежа на българската икономика и върху доходите. Понеже казахте, че безсмислени са предложенията на Възраждане, кажете ми, смислено ли е предложението на Има такъв народ, човек, който предходните 5 години е бил в ръководен орган на партия или неин член, да не може да влиза в управителния съвет на БНБ? Сега тук веднага се сещаме за Андрей Гюров. Сега, виждате каква част от нещата, които ме питате, са някакви лични конфликти. Те, между другото, колегите от Има такъв народ обясниха, че това предложение са го внесли заради Андрей Кюров. Защото не им харесвало това назначение. Не трябва да се действа по този начин. Трябва да се търсят принципни въпроси. Тоест, това е трябвало още, ако са имали такава нагласа, преди избора на подуправители да се направи едно такова предложение, когато преди сме изменили закона за БНБ. За мен важният въпрос е следния. Да си вършат работата хората в управителния съвет. Да бъдат достатъчно компетентни, да си вършат работата. Защото повече, примерно случаи като корпоративна търговска банка и това, което се стигна до фалита там, такива случаи повече не трябва да има. И това, което ние променихме като закон за БНБ, вече не само този, който се занимава с банков надзор, целият управителен съвет носи отговорност да следи състоянието на банките, да взима решения. Това са важните неща. Тоест, дали сме отговорност вече не само на банковия надзор, но на целият управителен съвет да следи какво се случва. Това са за мен ключовите неща, за да няма повече неприятни ситуации, които оказват влияние на цяла България. И последен въпрос. Моля ви за бърз отговор. Вчера Андрей Гюров обяви пред БНТ, че България ще покрива инфлационния критерий до края на 24-та година. Експерти и икономисти, обаче, ваши колеги казват, това не ни върши работа, защото на практика до март месец ние вече трябва да сме покрили критерия и изключват възможността да влезем в еврозоната на 1 януари 25-та. Съществува все още възможността да влезем от 1 януари 25-та. Да, никой не може да ни го гарантира. Не знаем как ще се развие инфлацията следващите месеци, но можем да поискаме допълнителен доклад и точно така ще направим в момента, в който изпълняваме критериите и дори ако не успеем за 1 януари 25-та година, да искаме влизане от средата на годината. Да, това не е правено, но не е забранено и може да бъде реализирано. Така че работим за сега за 1 януари 25-та година и влизане в еврозоната, да не успеем. Благодаря ви, господин Димитров, за този разговор. Успешен работен ден. Следим случващото се в пленарната зала. Уважаеми зрители, следват новините сега.